към теб въпрос от един там, така се е писал човека. Здравей, един там. How are you, man? Кое предпочиташ повече? По-трудни движения, но не по музиката, което за мен е малко абстрактно това нещо, да не си в такт. Или по-базови движения, но в музиката. Сега да не се окаже, че той е някакъв топ бибой и аз говоря глупости. Ти ще кажеш, възможно ли? Ами... Аз не го допускам. Винаги човек трябва да намери баланса в себе си. Значи, общо взето, музиката трябва да ръководи нещата. Според музиката ти преценяваш дали тези движения ще са, както казват, базови, или ще са, нали, по-стилови, или така нататък. Значи музиката. Каквото каже музиката, това. Simple, as that. Добре. Сега въпросът, който исках да завършим предна част с него. Това ще го мъчнем, той е много забавен. Симон Сей. Кой анимационен герой искаш да си? Ами, Донателло, Коснурките нинджа. Добре, а ти? Кой анимационен герой? Да. Геройка. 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 Аре, е лук. Джери. Джери, Мишока. Да, порази. Джери. Шано небо, дай. Джери е малко от Томи Джери Китс, нали? Като малки още. Джери във всичките му варианти. Всичките му форми. Фор най-големия пич, Джери. Няма такъв зулумаджия, враче. Добре, добре, няма епизод, в който Том го хваща, разбираш ли? Няма такъв епизод. Има, има, но ти не си... Няма епизод, който го изяжда. Еми да, да, не, има, хваща го, но той винаги се измъква и никога не е победител. Винаги Том е направи супосмешище. Добър си Койота да хваща в Трунера. Там е още по-абсурдно просто. Добре, сега въпросът ми пак е към тебе, защото е такъв. На кои артисти, музиканти говорим, си танцувал най-много през годините, ако се умираш? Най-много. Ти спомена Джеймс Браун, ама дали? По принцип, започнах 90-те и много голям инфлуенс, много голям влияние имах от 90-те, от хип-хоп от 90-те. И аз съм се кефил на Гуру, всеки знае за Gangster, KRS-One, Soul Submission, EPMD. Много са, много са. Ето тук може да... Нека да покажем, нека да покажем тук. Те са ги виждали много пъти. Нищо, да ги видят пак и да си... Да ги запомнят. Въпросът е, че... Two Life Crew, ма. Не всички... Да, Two Life Crew, аз съм танцувал Two Life Crew. Фак. Ето едно толкова. Има много яки брейкбитове. Das FX. Да. Добре. Това е много, много добър въпрос, защото... Не си правил сметка, предполагам. Тогава, дори в Америка, хората танцуваха на 90s хип-хоп. 90s rap. В смисъл, това беше... Не знам, това беше и хората бяха, между другото, много по-креативни. Всеки един човек беше различен. Всеки един имаше собствен стил. През 90-те е много разнообразен стиловете. Тогава се създават стиловете. Да, да, не случайно. Естествено, респектирам брейка, нали, брейксовете, дето е парта, дето няма пеене, нали, общо взето само чисти брейкбитове, но тогава нямаш такъв експрешен, а пък в крайна сметка, нали, говорим за еволюция. Да. Било е това, след това е, нали, дошло от другото, има някаква еволюция на тази музика, следователно трябва да има еволюция в танца. И вече това ми харесва на рапа, че като танцувам на рап, има лирики. Върху те лирики аз мога да експресвам себе си, мога да, мога да влизам в роля, мога да ги да визуализираш много повече. И тогава е много по-ста за ентертейнмент. Да. Смисъл, хората много повече по различен начин го приемат. Не го приемат като спорт. Е, това е най-голямото недоразумение. Хората приемат брейка за спорт. Това не е спорт. Това ми беше въпросът. Това е танц. Защо има още хора, има спортен смятат, характер. Спорт. Има спортен характер. Нали, състезават се хората, но е танц. Той и в графитите има спортен характер и в... Зависи кога ще го поставиш, може и да няма. Ако рисувате 5 човека на една стена и сте от различни крюта, но няма награда, какъв спортен характер има това? Но зародиша... Наградите правят нещата. Зародиша на брейка е нещо между Джеймс Браун и Брус Ли. Това мога да кажа си. Yeah. Добре, виж, сега един такъв въпрос към двамата. Какво слушате извън рапа, като музикални стилове? Аз слушам джаз, слушам сол, и хаус слушам, и DMB,
доста неща слушам. Човек като почне да занимава с музика, аз съвсем любителски се занимавам да правя някакви битове и така нататък. Трябва да си много широко скроен към цялото това нещо, защото музиката е музика. В смисъл, това е усещане. Това са... Аз имах една рима преди. Музиката е изкуство, изкуството е красота. Това е. Да. Защото музиката е изкуство, тя е част от първите основни седем изкуства. Ай, защото те са много. В брейка си говорихме за Тодор Колев. Той беше казал така, без мисъл и чувство не се създава изкуство. Факт. То след него нищо не мога да кажеш, повече какво да кажеш. При тебе как стоят нещата, ти си дори длъжна да разнообразяваш. Фънка от 70-те ми е много голямо впечатление. Абсолютно всичко, почти всичко от 70-те има много неща, които не са популярни. Буцикони сме мен. Фънка от 70-те, слушам много нов рап. Верно? Да, много нов рап слушам. Трапове слушаш? Слушам и трапове и си имам трапове, дето ме кефат. Ама не ти се налага, просто си ги слушаш. Не, не ми се налага, аз са... Защото някой може да задължава да ги слушаш. Не, никой не ме задължава. Аз познавам и но, но знаеш какво ще кажа? Ще кажа, че слушам такива трапове, които не ги чуват в клубовете. Такива трапове слушам. Да, да, добре, я те питам, аз че аз съм много бос в това отношение. 98-ма почнах да слушам Hypnotize Minds. Знаеш, лейбъл на 36 Mafia, към 2002 и 3-та стана... Те са основоположници, да, но той се отчува. Това питам, това ли е трапа, защото 2002 и 3-та те станаха масови и аз спрях да ги слушам Hypnotize Minds, говорим. От там тръгва. От там тръгва, нали? Juicy J, Project Pat... Значи 92 ще пусна на UK банда, дето... От там тръгва всичко. Не, те и Hypnotize Minds, самите 36 Mafia имат 92 неща. Дори до някъде някои неща на Junit също имат такива наченки. Има трап, който ми харесва, но има има едно звучение в трапа, който е много такова, мен е чългарско, разбираш, някакси много чългарско. И има един по-тежък трап и 08-08, дето е по-тежко, това е моят. Аз винаги не знам, винаги имам афинитет към по-тежкото звучение и в трапа дори си кефа на битовете, които са по-тегавите. Такива дето... Топ 5 на артистите ти... В момента? Да, в момента, да не кажем Ева, в момента. В момента... Тези, които така ми се открояват, са Андерсън Пак, Кендрик, така. Скайзо и Торе. И нали, споменавам ги като крю. И споменавам като крю Step Brothers. Четири. Още едно. Добре, още едно. Joy Baras. Добре, за тебе има въпрос от Shano Everyday. Това е... Бой! Не знам, човек, жена или крю. Тоест човек, жена, нали, момче, момиче или крю. Еми няма много... да кажа, той е Shano. Да, Shano Everyday е много редовен и всеки ден е Shano. Направи ми топ 5 най-добри брейкъри. Окей. За тебе, много ясно. Да, за мен, окей. Ken Swift. Number 1. KML. B-Boy Vengeance, B-Boy Casper, and B-Boy Mouse.